Слагаме мляко. Оп, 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 оп. Догоре, basically догоре. Изи! Къде си? Изи! Майко! И десертчето, което изглежда брутално яко. И вътре би трябвало да е пълно с всякакви кремове и... Ау! Наболох се на 5 места. И съответно го нахейтихме, гадно го нахейтихме сега да. И се качихме при Руми. Здравейте! Аз съм Силви Григоров и днес съм на Варна порт. Ще ходим да вечеряме в Стария Чинар. Не съм чувал много добри неща за този ресторант. Ще видим как ще е. Не знам дали ще мога да снимам нещата и да ги рейтвам там докато ядем, защото може би повечето хора няма са окей с това. Така че може би след това ще ви дам моето собствено лично ревю. Ще му кажеш ли аутфита? Аутфита за вечерта на Изи. Как беше това? Как се казваше това? Ейкон. На Ейкон приличаш. Ще сложа снимка негова. Точно до тебе. Ето ги моя. Черника си гаща, бяла тениска. Let's go. Хора по някаква причина ни донесоха празнични и пак. Не мога да повярвам. Дали лична среда, дали нещо, така случва се просто. Ще говорим после. Обаче като другата... Уоу! Това е суфлет. Slow guys. Плодове, крем брюле и пушек. Здравейте хора, аз съм Силви Григоров. И ден. Между другото и ден. И днес отиваме на плаж. 3 часа вече. Деня мина и си през цялото време туркваше. И аз я чаках просто да приключи. Просто беше на маникюр. И сега отиваме на плаж. Ето я, тя е мега ядосана. Ако не спре. Кое да не включва? Хубаво хора, аре отиваме на пазар. Точно на пазар отиваме. Здравейте, дами и господа. Забравих вчера да се включа, всъщност не забравих, а просто ми падна батерията и нямаше кога вечерта да ви кажа моите впечатления от ресторанта Стария Чинар. Така, често казвам не са много добри. Ядох пица някаква, маргарита, понеже други неща не си харесах от менюто, пък и не ми се даваха някакви много пари да рискувам за нещо, а пица маргарита е много сигурно нещо. Все едно, как ще го бъркаш? И беше окей, реално даже беше доста добре пицата, супер бързо дойде. Тестото беше вкусно, доматеният сос много ми хареса. Мога да кажа, че наистина пицата им са добре. Поне моята беше доста вкусна. Моята имаше вкусна чешмяна вода. Може ли да кажеш нещо? Да, трябва да се надигнеш. Колко? Сега са ми пръсти. Да, ето. Персонал беше много готин, уникални хора и помолих за чесън да ми дадат, да ми нарежат. Стар чесън и го направиха за мен и бяха супер мили и яки. И имах останали 3 бройки на причината в колата ми и като разбрах, че сервитьорите ме харесват и че са чели първата причина, исках да им подаря и подарих и се зарадваха много и беше много яко и сладичко и готино. Да. И така, пиците бяха вкусни, тези, които аз пробвах. Ядох и от на Емил Конрад пицата, която беше дявола. Пикантна, с пеперони все едно салам. Какво все едно? Пеперони салам, нормален, няма все едно. Все едно, това е много паразитно. Пах ти простията. Сега YouTube ще ми флагнат видеото за self-harming stuff, защото се бие по главата. Overall, Стари Чинар беше добър експириенс, но главно заради сервитьора беше много печен този, който идеше при нас. Каквото и да го питаш, всичко ти казва... Живко е топа. Всичко ти изрежда, да, Живко е много добро момче, много точен. Много точен и много добре си върши работата, Ева.
трябват ни му повече. разказа играта хора. Трябват ни повече такива хора. Днес ще ходим на друг ресторант и после ще кажа моите впечатления от него също. Надявам се днес да не забравя да снимам храната. Маля с хем изглеждам окей на моменти, като ми пусната косата. Хем причам на някакъв мръсен психопат. Среща ли, ако не си решил? Не, още не съм. Айде, че Добре, айде, бай. Буквално след 10 минути трябва да сме там. Донесоха ни тиквичките, които си поръчахме. Това бяха с още 5 пръчици отгоре. На салатката с калмари и медено-горчичен дресинг. Имам едно нещо да каза за тиквичките. Не си струва. 9 лева е порцията. Знам, че не е за наяждане такива порции, не ги правят за наяждане, но е 200 грама. Изяждаш наистина е такива, те са 10 общо. Не е яко. Иначе на вкуса окей. Сладката я пробвах, не ми допадна на мен, но наистина много и хареса. Много ми харесвам. Явно е въпрос на вкус. Дойде ми храната, ребърца свински с барбекю сос, който е малко скъдно сложено. Картофките са добре. Месото пробвах го, не е лошо. Айде. Йоу, гайс! Добро утро, гайс! Аз съм Стоил Григоров. Гайс. И днес ще ходим с Изабелская и с другите хора да празнуваме рождения ден на Мели. Айде, Мели! Ха-ха-ха! Айде! Тя също днеска има рожден ден. Да. Тоест ние трябва да ходим и да сме някакви Мели, честит рожден ден, да си жива и здрава. Бла. Много съм зле в тези неща. Много ми е гадно всеки път, като трябва да пожелавам някакви неща на хората. Ето ми го аутфита иначе. Една ризичка и отдолу бански. Нищо специално. Ще има много хапванка, ще има пиванка, ще се включва там и ще снимам. Ще сме на плаж Русалка. Не съм ходил там никога, било много яко. Вчера да рейтна само набързо ресторанта, който ходихме Долче Амаро. Аз бих го рейтнал... Те я знам. Моята храна, това, което аз си бях взел, не ми хареса особено. Другите неща, които правя, бяха окей. По-скоро Изи и Емо бяха впечатлени от самия ресторант. Аз ще ви кажа след малко, ама дай да тръгваме, защото ще да заснем. Аз по-скоро не бях толкова впечатлен, може би просто защото не си поръчах правилното нещо. Моя рейтинг от вчера вечерта е 6 от 10 примерно. Да, след това имахме много як сладолед, хора. Сладория, така се води, във Варна, на центъра. Сладория, супер вкусен. Препоръчвам го, ако сте в Варна, отидете в Сладория. И аз ще има много вкусни и много различни вкусове и са мега яки. Айде! Ето ни! Чакай, ми приличат на джанки. В момента правим шишчета. Шишчета. Значи, Вегетариански. моцарелка, Не ме слушайте какво говоря. бусилек. Домаче, моцарелка, бусилек и домаче. Така, тук има... Даже Това не е ли мега различно цялото нещо? Тук има някакви вкусни. мега непрактично. Така, и ето и плажа. Плажа, ето го. Тук има някакви работи. Реално изглежда доста добре, доста яко. Казва се Русалка. И тук сме се позиционирали в тази пещера. Дайте сега да отидем да видим онази пещера. Защото там е студената пещера. Има една студена пещера. Тя е тук. Сега. Тихо екип, тихо екип. Имах едно клипче, като бях бебе. Хора, what the fuck. То нещо ще се визири тук. Тук има пещера. Сега се вижда. Камерата се настрои. Вижда се, бе. Оп. Ето, и навътре има някакви неща. Тук 100% хората серат и се флакат. Така че сега трябва да се оправи експожера. Бем. И реално плащето е доста добро. Препоръчвам го. Водата е доста чиста, защото няма много хора.
няма неща, които да я замърсяват, като някакви хотели, които си изхвърлят отпадъците там. И тук ни е базичката. База, така се казва. Аха! Алче пари! Айде, чао до после. Майко мила! Чакаме Мели. Някой да каже какво е. Тук сме се събрали с шапките. То нищо не виждам. То ние не се виждаме. Аз съм аз виновен. Сега си представете да чакаме просто тук 30 минути и никой да не. Чакаме тихо. А той ти да провери. Мисля как пиха се едно цъкава дъжда. Идват. Яко. Му я върза очите. Кой снима нататък? Аз снимам. Ети е суфрата. Пиячка. Всякакви работи. И отиваме вече. Нищо. Как е? Опа, бро. Всичко 6? Вие? Здрасти, си с вас. Е така. И това е, хора. Айде. Трябва да се насладим на момента истински, а не само през камерите. Добре. Прескочите този камък, защото се хваща. Добре. Трябва да внимаваме камъка. Много шичеро. Тук, ако идвате, внимайте с този камък. Ето го. Мислиш? Държава много сърдил от местата на смокина, между другото. Лъжеш, брат. Не. Еми вече късно. Пинята. Само трябва да кажеш Дъга. Дай да завъртим, дай 3 пъти. Едно, 2. Дай 7 пъти. Да, повечко. Добре, пускаме, чакай. Аре са, ти си. Давай. Още напред, много напред. Напред. Още малко напред. Хоп. Кой е там? Няма никой. Не, давай. Това е Емо Конрад. Давай. Кой? Още. Трябва да довършиш! Малко по-напред, да. Браво, брат! Какво стана? Кърти. Някой Не. Добре, давай, бой. По-силно. Кърти, бе. Така. Не, това е дървото вече. Надясно. Няма, бе. Това е дърво. Браво! Би дървото, ама тя прави пиняти би дървото. Тя си мисли, че би пинято. Браво! Ама си така, да, ето. А ти как се скъса, Ели? Айде, събирай. Със свинската опашка.
пи. Щом свинската опашка не го е задържало. Дървото по едно време според мен беше такова, брат. What are you doing? Why are you doing this to me? Такова е действие. I just work here. Аз виждал как замахва просто. Тя преби дървото повече. Вижте листата, повече листа са паднали толкова бомбони. Сега миналото дръвче, батко. Продължаваме към следващата игра. Аз съм също толкова изненадан. Как? Treasure Hunt. Окей. За да участваш, трябва да видиш телефона на Викса. Така. Само ти даваме това нищо и ти трябва да се опреш. Имаш мап. А всичко трябва ли да се пазят, или? Може да наприбих, ако иска, да знам. Вземи по колко. Има мап. Как да ви кажа, има мап. Направен с емотиконки. Много як мап. Знаеш как се караш крака? Че е мега красиво тук. Дай ние малко ще разгледаме. Ето една скала, там скачахме. Е тая точно. Аз не защото е много бодлива. Ти едвам с ръката му да си хванеш, камо ли да стъпваш. Обаче е виксана и имаха обувки, с които могат да скачат, да се катерят по скалите и скачаха отгоре и беше яко. Иначе ние просто плувахме. Много красиво. Българската природа е най-добрата, ама няма да си поедеш по Гръцко Черноморие. Малко е сложно с Treasure Hunt за сега. Ето, чакайте да ви покажа. Не, виж, чакай. Let me make it clear for you. Ето как гледаш мапа. Търсим камък. Да, гледай картата. Върня така както се ситуира, защото в момента гледаш на другата страна. Обратно. Да. Там са изровили една дупка и искат да падне в дупката. То не е там. Не може да ги изпусне. Двете точки. Тя е между тях, мисля, че. Поне аз така си мисля. Аз не виждам мапа, не. Много по-бързо ще се сети, Затруднява се с Treasure Hunt. Ти ли го прави? Да, заедно го правим. Тук ли? Значи тук трябва да е. С пръчката. Сега ще е много смешна оборона просто. Рови. Еми не знам, това е част от играта. Да. Спираш на скобки. Сега ще намери човешки череп. Гледаш някой много го е взел. Или, представяш си. Може някой да е минал да е взел трежъра, дай да го заровил и това е сме. Чака се обърках. Там ли е, ние ли? Нещо. Ето го е. Намери камък. Виж мапа пак. Гледай мапа, защото не знам, тя според мен ще е рови. Я да правя по-добре. Намери го. Айде, съндъчето. Стои тук от 102 година. Да. Е толкова запазен. Да. Прочети. Честит рожден ден, Лили! Запази този подарък за твое любимо преживяване от Габи, Емо Конрад, Марти, Семето, Изи, Стоил, Калуян. Защото пожеланията има, да. Мишел, Да. Руми, Веспил, Никол, Защото има хора, които ги няма. Тонче, Да, аз съм Емо Тончев. Емо Тончев! Кой е Емо Тончев? Аз си го написах само такова в бележката. Естефан, Мирко, Джанката, Шеви и Кени. Милянски. Thank you! О май гад, ще купя супер много тигани и работа! Много тигани и работа. Чакай, имаме пари за 25. Айде. Той винаги има пожелание. Благодаря наистина. Тигани вика, не екскурзия до Малдивите. Шия лайф и материал, това Емо гад да... Всеки си има приоритетите. Да риереш. Много ви благодаря, супер много. Това беше много яко. И пинятата беше много яко. Чай си между вчера беше единствената забавна пината, която съм гледал. Вътре няма. Аз съм гледал две Принцип са кринчи. Наистина! Да не може да си купи тигани.
за преживяване. И си изкарваш гнева на нея. А тя не изгорава между другото, брат. И е мокра и още не е разцепена. Мотоциклика в кашона, бе. Ще е мокра. Бават тя. Ау! Какво ме буде тука? И сега просто пада. Просто падна. Да. Стига толкова. Казват, защо? Чао. Здравейте, приятели, аз съм Стоил Григоров. Ходихме до един много як, не беше много як, но беше як аутлет, който има яки маркови неща за доста ефтино. И аз взех 2 чифта къси гащи, само това успях да си намеря. Всъщност аутлета може би наистина е доста як, просто този път, или поне ние като отидохме точно, не попаднахме на мега яките дрехи. И взех 2 чифта къси гащи, ето тези, това са едните. Много са яки, супер изчистени, готини, малко по-дълги. Пак такива бели, само че тук имат нещо на това. 100 лева струват, но бяха намалени на по 30. Имаше някакви много други яки горнища, но те бяха от по 5-600 лева намалени на по 100 и кусур. И аз съвсем още не съм толкова богат, че да мога да си позволя такива дрехи. Но скоро, много скоро. И сега сме си поръчали вечеря, някакви бурито си взехме от Taco Cat. Беше доста високо рейтвано в Глово, във Варна. Изглеждаха много добре нещата, салатката също много добре изглежда, сега ще ви я покажа, да я видите, ето я. Не знам колко се вижда, вижда си се. Вижте я, салата с кариди и някакви други вкусти. Много яко, ето ги буритата. Сега ще ги пробваме, ще направим тейст тест и ще ви кажа дали си заслужава, дали е хубаво, дали е яко и дали да си поръчвате оттам. Нещо много яко се случи вчера, като си поръчах от KFC. Общо в поръчката трябваше да има 13 крилца, а дойдоха около 20 плюс крилца, за които не бяхме таксувани. И беше мега яко и се насвиних мега здраво на крилца, и аз и Изи. И така. Така че, ура! Ура KFC! И без това е най-доброто. Ето дресинга в салатката. И сипваме. Давай. Не, то се разфокусира. Ами хора, ще трябва да си го представите. Защото няма да го режа. Аре, фокусирай вече, бе. Нямаме прибори обаче, ще трябва да вземеш. Много красиво и много яко. Хора, салатата е вкусна. Доста. Само с каридите още не съм пробвал. И сега ще ги пробвам. Много са яки. Готини са, да. Може да се отхвапя от бургера? Да, разбира се. От бургера. Много вкусно. Дресинга е много як. Уоу! Мане, много вкусно бе. На Изи хареса буритото. Изи е доста капризна принципно. Това значи, че е много вкусно. Сега аз ще го пробвам. Много як. Много добре отпушено. Знаете ли колко струва това бурито? 10 лева. Но имайте предвид, че беше намаление. Да, беше намалено, принципно е 16 мисче, но сега точно струваше 10 лева и ние някак да не си поръчаме. Изглежда много добре. Уха е напитка. Много стабилно, много вкусно.
Трябва да го изям цялото, за да ви кажа пълната си оценка. Така че, айде, до после. Да. Хора, това бурито беше мега вкусно. Моля. Заедно с този сос, не знам как се казва. Един от двата... Какви два соса взехме, бе? Сос тако кат, мисля, че е. Много вкусен, много. Много як сос. Вземете си го и го пробайте с това бурито, пилешкото, с дърпано пилешко бурито. We eating good in the hood. Аре, гайс. Да, друго нещо, което исках да добавя. Понеже така и така съм тръгнал да ранквам всичките места, където съм ял днеска. Не днеска, във Варна тук, къде сме. Ходихме на един ресторант, но забравих да снимам. La Pastaria, мисля, че така се каже. Нали, италиански ресторант за паста и пица. Ядох пица, беше много вкусна пицата, наистина доста вкусна. Обслужването беше много яко. Сервитьорката беше супер мила, беше много вкусно. Сравнително бързо дойде. Мога да го рейтна 9 от 10. Като първо сядане беше доста стабилно. Препоръчвам го. La Pastaria. Сега. Запомнете. Стария чинар не. Dolce Amaro не е лошо. La Pastaria. Taco Cat. Сладория. Много брутален сладолед на центъра на Варна. Брутално вкусен сладолед, много як. Какво друго? Абе, Изи, какво друго ядохме, бе? KFC Варна. Да, каза го вече. Добре, мисля, че е това наистина. Айде. Лека вечер. Погонене. Хора, тук що се събудих. Приятели, тук приключва нашата почивка. Трябва да ходя да се оправям и да тръгваме към Созопол да вземем Майо и след това към София. И така, айде, може би ще се включи от Созопол пак. Беше готино във Варна като цяло. Бих дошъл пак. Какво ми става, брат? Седно някой ме е бил. Обичам те, ти мене не. Здравейте хора, аз съм Стои Григоров, не знам дали нещо чувате от този климатик, може би малко ще трябва да го намаля. Чао хора, може би тук ще свърши този влог. Абонирайте се, харесайте влога и до следващия път и разбира се, дайте малко фидбак, кажете какво мислите по въпроса, изкефили ли сте се, бихте ли искали да влогвам по-често. Така, със сигурност този влог не е бил много хубав, защото все пак ми е първият път, който влогвам, самия аз. И не знам, да, просто да ми кажете. Просто да ми кажете какво мислите и дали въобще съм се справил, защото много пъти забравях. Доста често изпусках просто да снимам хубави неща и само ви разказах за тях. Абе, може би ще се получи нещо яко. Нещо, някакъв готин клип, все пак съм снимал. И някои хубави кадри. Не винаги са били тъпи. Айде! Чао! Приятен ден!